Пред българската общност в Украйна стоят редица тежки и нерешени проблеми. Сред тях са както рискът от обезличаване, така и рискът от ограничаване възможността за обучение на български език. Тези проблеми ще бъдат поставени за решаване пред украинската власт при предстоящото на 5 октомври посещение на българска делегация в Украина. Това заяви вицепремиерът Валери Симеонов при посещението си в страната. Предстоят разговори с украинската страна за въвеждането на повече часове на обучение на български език, особено в Запорожието, където има силни асимилационни процеси. Другия проблем е административната реформа, която в момента тече в Украина, и в резултат на тази реформа има едно известно неглижане на най-българските региони. Това е Болград като административен център. Прехвърлят се част от институциите в Измайл, по-големия град. Това обаче така удря върху административното обслужване, върху самостоятелността на този регион, така че на предстоящото посещение в Украина на 5 октомври, на което ще бъде министър-председателът Борисов и ще присъства и президента Порошенко, ние ще се опитаме да търсим решение на тези въпроси. Има проблеми и България като родина майка е длъжна да съдейства по всякакъв начин за решаването им. Човек, който се забравя език, т.е. теря идентичност. Той най-главната задача е да трябва да ги реализираме и ни го тургаме, като в обязателно порядък в учебния план, директно за изучаване на български език да бъде. На 5 октомври Болградската гимназия ще отбележи 160-та годишнина от своето създаване. По този повод българската страна е отпуснала 150 000 лева. Болградската гимназия е мястото, където много именити българи са получили образование и след това са участвали в ръководството на България последните 100 години. Така че за нас това е знаково място. И България прави голямо дарение, искам да отбележа. Значи 150 000 лева нашата държава отпусна за Болградската гимназия, за 160 годишнината. За 150 годишнината преди 10 години България подари автобус на Болградската гимназия за децата. Но ще има голяма грижа. Министерство на образованието отделя много големи средства, нали, около 2 милиона годишно за неделни училища, за български език и култура. Би трябвало ние така по-натрапчиво, по някакви случаи, когато се срещам и да говорим, нуждаем се в тая подкрепа, по-стабилна, по-сериозна, по-европейска, по-демократична, защото става дума за защита на националното малцинство. На предстоящата на 5 октомври среща с украинската официална власт, вицепремиерът Симеонов ще постави за решаване и друг належащ проблем, а именно окаяното състояние на пътищата в Украина.